аз съм Блокман и сега отново това е третия епизод на Survival и сега съм поправил малко къщичката, да съм почти завършил. Сменил съм и пода, както обещах, даже съм набрал дърво и накопах камък. Да си направя току-що кирка и реших да снимам. Така. Сега първото, което ще направя е един чест, защото нямам да се държа тъпите неща. Ето. Така да оставям малко тъпи неща. Описвам това. И това дърво ето това ще направим вътрешно останалото на дърво от не тука, бе. И това е всичко. Сега да започна да се правя един колсан, да направя всичкото е готово. Така, сега още един сорт, че са доста. За тази поредица, за която почнах, днеска сега, то аз нямам през нощта, единствено ще мога, затова ще говоря малко по-тихо и няма да викам и продължава да лаги, не знам защо. Точно така сигурно. Така, трябва да се направя това, защото я изхъбих. Тото и дърво. Факът. Лак. Съжалявам за тези лакове. Какво ще да правя? Да, ще обработя дърво. Така, имам стаки 19 и възнамерявам да си направя нищо втори етаж. Така, сега да вземем да си направим клечки. Зъби, не зъби. Така, повече стълби няма трябва. Сега да видим само на къде ще бъде стълбичката. Няма да правя горен етаж. Сега ще видя как ще оправя тези оградки. Мисля да се направя мазе. Може би. То пък нали под къщата ми имаше кос. И на много гаден остров съм явно. Нищо като цяло ми кейфа. Това какво е всъщност? Дупка. Пак ми лагва. Не знам. Не, паднах в дупката. Защо с кирка купая, бе? Кирка да малко. Бих си сам... пораснах дърво. Ура! Сега остана другите да пораснат. Ще бъде перфектно. Така, може да пишете в коментари дали да правим още нещо тук, всъщност аз ще правя пишете в коментари да отида да копам, да си направя мина и да копам или да строя някакви постройки, обаче пишете в коментари какви, защото не знам. Ще одобрим всички идеи, каквито да са.
Защо изправя? Там 16. Още малко. И така. Сега не възнамерявам нищо да правя, защото не знам какво да правя. И така. Всъщност този клип ще бъде доста скучен, защото не знам какво да правя, честно да ви кажа. Снимам го така импровизирано, не съм мислил какво да правя. Имам бамбук, който не знам какво ще правя. Нямам животни. Имам какво да правя. Ще си направя сид, ферма. Само ще тръгвам. Тази трева беше на къде. Искам още. Сега тук ще го бръснем. Стане 10 трева. Там това на 10 сида. Най-малко 10 сида трябва да има. Тези клип. Започна с високо стар. Сид. Така, драги зрители, може да ви лаги твърде много. Ама, както казвам, първите няколко епизода ще е така. Като шикарното фъпаса не се оправи. Не знам защо е такова фъпаса, позволявам. Се опитам да го дигна. Тук е изключително много лаги. Не знам защо точно ще лаги толкова много. Добре, няма да съберат 10 сида. Сигурност. Ой, може ли да събера? О, есть 10 сида. О, 11. И браво, бе. И бил съм голям късмет. Сега ще трябва да отида да взема прозорците, да построя. Ще си направя една платформичка така за силовете. Обаче ще ми трябва мотика. За вода. Трябва да оставя някакви в средата някъде дупка, която да напоява пръста. Май голяма я направих. Не съм сигурен. Ще го видя после. Да, голяма направих. И нищо след като размножа сидовете, това ще стане да е малко. Аз исках по-голям да бъде на много дърт, или може да отида да покупая на другия остров. Не знам. Ще стане последствие на епизодите. Ако говоря тихо, знам, просто нощ в момента и не искам да будя останалите. Не, да е голямо. Еп, ще я да памня. Ето така ще бъде да сега. Само че си направя една мутика. Така. Уп, това не трябваше да го видите. Така, сега
Какво ще да правим? Да, политика ще да спра. Аз имах вече честа. Какво прави изобщо? Скоро чакова. Да, терминатика не спра. Да, камъна. Сигурно ще ми трябва над една камъничка, това не ми се знае. Ще слушай кавалство на така. Сега отиваме да си направим мижавата фермичка. Ай, фак. Само да ще се напия. Може да засади първоначално и те около водата да бъде, защото искам да порасне по-бързо. Другата страна почна да се напява малко, бавно, малко. Ето и тук се напива. И си идвайте ми трябва още, обаче укусих левадата. Така че сега това ще бъде. И така че пишете в коментари какво да правя, да отида да копая или да строя някаква постройка. И ако ми кажете да строя някаква постройка, кажете ми каква, защото и да я използвам, защото ако така безмислено няма смисъл просто. Сетих се още. Си довърша външния вид на къщичката. Така че, моля, пишете. Сега ще ми трябват стълби. То няма да са малко. Или ще са много това, ще рискувам. Къде не вляза. Сега ето и мисля да махнем. Не искам така. Явно ще трябва да се кача горе. Не пръсвай! Нещо да украся къщичката, аз се опитвам да я загрузя, май. Не, добре ще стане. Не бе, не искам да падам, бе. Това много мразя. Сега да не го наричам фейл, защото не е точно фейл. Тия оградки ще ги използвам за друго. It's nice. Така ми харесва. Сега и тия оградки ги трушим като най-готвените пичове и се струшиха един панел. Лаг. Лаг и пак лаг. Не искам ти, човек. И тук стая в Майнкрафта ще направили някакъв като хората. И тук ще ми трябва повече стълби. Ще да изчупя пак стъкло. Аз нямам особено много. Защото не мислиха би хол. Като точно сега нямам. Почти в криза съм. Нервна криза. Не. И пак лак. Блин, нищо.
стана, обаче в момента качвам втори епизод. Пак щупих стъкло. Слагай съди. Просто руши си къщата. Просто страхотно. Няма лошо изобщо с това. Така че няма да отивам от тази пръза разкарам ключи. Така. Сега видим как стана. Добре стана, обаче трябва да се запълни дупките, защото да ни влизат прилепи тук в къщата, не искам. Я можем три класи да не са това. Найс. Оп. Да, разбира се, ще сложа един грешен. Но няма лошо. Така. И ще им трябва още стъпала за да така. Сега ще си направя. И защо съм сложил това тук? Така. Само направя още няколко стъпала. И надявам се 10 да ми стигнат. Факин флагс. Надявам се нали 10. Ари бе! Той е китайски. Днеска нещо не ми е ден. Труша всичко. Просто нямам думи. Защо точно днеска? Труша си къщата. Къщата си потруша. Само че ще направим малко по-специфично. Стана ли специфично? Стана. И ти съм почнал, айде точно малко. Така мобовете си влизат като пичове. Ама сега става. Сега ще си направя клас пенис. И разбира се, ще ми останат много. Така, ми останат 14. Ще да е хубаво да не унищожавам този клас пенис. Ма беше неизбежно. Аз ябълка в чест. Не, точно. Тези стъпла, чест. И така. Само да си видим това. Тук. Добре, аз съм голям. Много бамбук развъждам. Май трябва да махна малко. Защото те като гледам има вече 24 пък. Само за това е 2/3 епизод. Вау. Значи, може да направя повече, може и не, защото бамбука може да... О, почти всичко е прасно. Найс! This is nice! И това беше от мен за сега. Очаквайте скоро следващия епизод.
където ще напишете в коментарите дали да се направи мина или да построя нещо, което да ми е от полза, и моля, ако изберете второто, кажете какво да строя и да ми е от полза, защото безполезни неща няма да строя. Пък може и да построя нещо за красота, не знам. Пишете в коментари, това ще го видим в последствие и ще видим как ще стане всъщност следствие на всичките епизоди. И за сега чао. И мерси, че гледахте, ако някой е гледал този клип, благодаря, че гледа. Аз бях Блокман, пак да кажа, ако не съм казал, и чао.